За поредна година ли ще гледаш сам вкъщи на телевизора в хола? Престани да бъдеш скучен. Пусни си го на стената или пък на тавана. Как? Слушай сега. С Oukitel WP100 Titan този телефон разполага с вграден проектор, което означава, че с него можеш да проектираш любимият си филм, любимият си сериал или предаване, или матч, каквото си поискаш, където си поискаш. Освен това, този модел разполага с 1200 лумена LED фенер за къмпинг светлина, например. С батерия 33 000 мАч, която е една от най-големите на пазара, можеш да гледаш сериалите си, да къмпингуваш или да правиш каквото си пожелаеш, без да се притесняваш, че ще ти падне батерията. Под капака на този звяр се крие Dimensity 7300, 16 ГБ RAM и 512 ГБ памет. Дисплеят е 6,8 инча, Full HD, 120 Hz, Gorilla Glass. При камерите имаме 200 мегапикселова основна, 20 мегапикселова инфрачервена и 32 селфи. Разбира се, че ударостойчив, прахоустойчив, всичко устойчив. Как да се здобиеш с този прекрасен коледен подарък, ще ти кажа сега. От greenmobile.bg с Коледа 10 получаваш 10% отстъпка, побързай да го закупиш. А ако го вземеш на изплащане, още 10% отстъпка. Отивай бързо на greenmobile.bg и не забравяй да ни последваш, че такива оферти няма навсякъде.